Тихо. Повторюю. Ще се опитаме да стигнем до 30 лайфстрим. Нека да видим доколко ще стигнем. Аз така му викам да направим най-много 30 победи подред. Нека да започваме. Не забравяйте да се абонирате за този канал и да лайкнете това видео. Нека да започваме. И пишете дали искате да играем за ранг. Ела така. Така, крием се. И между другото, качих един шорт, не знам дали сте го гледали. В него качих как си купувам сребърния колт. Ако не сте го гледали след този клип, отидете и го гледате. Той е в канала. Бягай! Да се скрием. Успеят купи! Аз една съм стигнал 6000, те сме вземат купи. Тогава ще играем в Седгър. Ново. Нека да имам какво това. Някакъв турнир най-вероятно. Нека да играем на нокаут. Нокаут. И между другото, вие взехте ли си безплатния бъс? Ако не знаете кой е бъс, едно митик човече. И тази Нани, или както се казва там, е мега гадна. Чакай. Не мълча. Нека мълча. Окей. Как му уби, бе? Войните, аз ме... Най-вероятно това видео няма да е за победи подред. Нека ви преди да се обърне резултата. Там. Бягай ви. Мълча. Тази Нани от тяхна бурен просто мега. Сега се качаме при нея. Не! Как избягах. What the heck? Губим то. При тях е Нани, пък тя всеки знае, че е мощна. Бягай. И за малко да учили до момента. Нека... той е мой. Не. Загубихме минус скоп. Минус 6 куп. Ето виждаме от сребърния колт. Пием. И сега мисля да събирам за... Откъв си ти, бе? Сега мисля да събирам за ето този колт. Златния колт. Играя с... Няма да е Dynamite. Ще бъде... Ето така. Сбук. Само ще на шоу-дам ще направим тези победи. Мустака!
мусака. Мусака па такова нещо се тъпи. Окей. Оркестър Мичо. Бум! Карл! Карл, те лабе, моето момче. Аз виждам, че има носиш чукът на това. Ма дали си толкова силен? Къде си, Карл? Карл? Аха, там си. Карл е мега слаб. Вот. Консолата. Хора! Видях много нещо. И закрия я в храстите, докато ни направя 25 ластове и като го ще закрия в храстите и като го направя ще пусна видеото. Просто сега ще го изправя пауза. Айде! Към... така хора, успях да стигна не до 50, не до 30 лайкса, и до 49. И така че, оставете един лайк, дето стигне на 49 лайкса. Без да се крия, само е така ги правя. Крия се в храстите малко, после като видя някой, му излизам и му мятам TNT. Агнето бяло, чао да си пърдяло, ходило босо и изобщо ни го пукало. Ял диетични соди и изобщо ни му дремело. Така, нека да изчакаме някой да мириса. Къде отиваш, бе? Младеж? Загубих се целият лайстрим. Загубих се целият 49 лайстрим. Окей, нека да направим само една победа, да вземем тази звездичка. Слаби са. Не много, ама. Така крем съм. Бума! Айде, умирай. Там виждам 2 честа. What? Тут къде дойде? Видим си му да заради така. Да. Окей. Сега бе. И хора ми това видео да приключи. До тук, ако искате още видео, не забравяйте да лайкнете. Нека стигнем 5 лайка и правят втора част. Аде. Чао.